Това е хотспот от Южния парк, как се казваш? Марио Младенов се казвам. Марио, носиш фотоапарат със себе си. Да, мога и аз да ви снимам. Я не снимай. Снимай оператора, така. Се Марио се настроил. Снимам. Казва се господин оператор. Е, много яка снимка. Това хоби ли ти или професия? Не, хоби ми е. Приятно ли? Аз съм аматьор, фотограф, да. Чудесно. Добре, кажи кого ще поздравиш днес. Ще поздравя Калян, Дая, Мимето, Румен и най-големият ми приятел Пламен с Thrift Shop.